благодаря на Иляна. Започнах при нея на 6 годинки и още от тогава се чувствах специално, защото попаднах сред нейните 5 момичета. Тя ме научи как да стана шампион. След това имаше търпението да ме научи как да стана добър треньор. През цялото време ме възпитаваше още от малко. Благодаря, че никога не позволи на никой да ме срути, да ме смачка през тези години. Благодаря ти, че повярва, че мога да довърша започнатото от тебе. Най-важното, което направихме през тези години, беше, че правихме красиви неща. Те бяха истински, повярвайте ни. Не сме ви излъгали в нито един момент с абсолютно нищо. Опитвах се да дам много на тези деца. Опитвах се да ги направя не само големи шампиони, защото те станаха. Опитвах се да бъдат много достойни хора. Искам да ви кажа на всички, че благодарение на това, което ние усещахме, на вашата непрекъсната подкрепа през всичките тези години, ние успяхме да сътвориме нещо наистина много красиво. Да ви зарадваме. Нито един медал не струва толкова, колкото онова, което е стигнало до вашето сърце. Това, че сме накарали всеки един от вас в къщи пред телевизора да се гордее, че е българин. Мили мои момичета, в момента вие сте едни шампионки с самочувствие, с вяра, с високо вдигнати глави. Искам да ви видя във всичко, което правите в живота. Тези детски, чисти, истински очи. Не на шампионките, а на децата, които мечтаят да постигнат всичко в живота. Само така можете да продължите да побеждавате. Обичам ви! Един фантастичен отбор си отива, но ние продължаваме. Имаме прекрасни момичета, които вярват, които имат своя пример, които стоят с високо вдигнати глави и са горди, че са българки. Това е нашия следващ отбор. Нека вярваме в тях.